Добър вечер от студио Петрич на телевизия Запад. Започват новините на 1 октомври петък. В началото на емисията ни ето и по-важното за деня накратко. Останете с нас. Започна дългоочакваният ремонт на една от най-критичните улици в село Рупите, улица Христо Ботев. Увеличава се търсенето на недвижими имоти, брокерите смятат, че причината е страхът от настъпващата инфлация. Провериха търговски обекти в Сандански при полицейска операция. С мотив на изрядна документация ЦИК отказа регистрацията на партия Гражданска платформа Българско лято за парламентарните избори. Коментар на областният координатор Константин Качулев. В Сандански вече има втори клуб по художествена гимнастика. Ефирен поздрав за днешният световен ден на музиката ще отправят четвъртокласници от средно училище Никола Въпцаров в Петрич. Днес църквата отбелязва покров на Пресвета Богородица. Започна дългоочакваният ремонт на една от най-критичните улици в село Рупите. Улица Христо Ботев създаваше години наред проблеми. Извършваха се частични намеси по отношение на нейното състояние, но така или иначе до траен и краен резултат към днешна дата не се стигна. В капиталовият списък за 2021 година тази улица беше включена за благоустрояване. Ще бъде положена нова настилка, ще бъдат изградени отводнителни съоръжения. По сигнал на жители на село Рупите през месец февруари екипът ни отрази състоянието на улица Христо Ботев. Освен да се гази в калта, когато си пеша заради огромните локви при всеки дъжд, преминаването и с автомобил беше истинско предизвикателство, защото по улицата имаше огромни вдлъбнатини. Днес вече има надежда, че ситуацията ще се промени. Ремонтът започна. Това, което виждате в момента, е профилиране на самата улица, полагане на чакъл, бетониране, повдигане на съществуващите канализационни шахти и след това ще почистим прилежащата канализация от пясъци и всякакви мръсоти, които са събрани през последните години. Хората няма да имат проблеми повече. Повече никога няма да имат проблем с тази улица. На територията на общината се довършват 13 обекта от общо 20 за годината. В това число улици в Първомай, Генерал Тодоров, Карналово, Марикостиново и село Кулата, в което предстои полагане на плътна асфалтова настилка и подмяна на водопровода на улицата до гробищния парк. Изключения правят на този етап селата Старчево, Михнево и Топълница, където се обжалва обществената поръчка. Община Петрич преди няколко години заяви ясно, че има една постъпателна програма за селата според брой население, според необходимостите, които бяхме градирали. И затова всички сме се спряли, затова бяхме единодушни, затова има колективен орган като Общински съвет. Така че, пак повтарям, 20 обекта на територията на община Петрич към този момент е една цифра, от която всички може да бъдем реално доволни. Относно по-малките населени места, защото задавахте въпроса, ми нека да споменем и най-големият инфраструктурен проект на територията на община Петрич за от 70-та година насам, и това е Подгорския път. Като само ще коментирам за сега, защото остават още много малко дейности, с които да бъде окончателно завършен, тогава ще влезем в по-големи детайли. Но инфраструктура асфалтова, тротуарни настилки, с подмяна на водопроводи, включително и голяма част от фирмата изпълни желания, а мога да кажа някъде, нали, капризи на частниците, защото обектите от дясно и от ляво всички са на частни обекти, които някои, даже сега ако минете, ще видите, че в някой вече се започва изграждането на допълнителна инфраструктура, защото има ли нова артерия пътна, нещата се променят. И в тази си подкрепа ще напомня за пътя от Света Петка за Подгорски район, колко много се изкупиха, колко много започнаха инвестиционните намерения от двете страни на новата пътна артерия, което изключително важно и веднага потенцира инвестиционни намерения. Ще се изкърпва ли в по-малките населени места, които останаха извън този капиталов списък, господин? Вече се изкърпва и почти мога да кажа, че сме на финала с изкърпването. Значи в Марикостинско-Кулския район минахме, тук минахме, с нощи даже направихме една инспекция на Кулата, защото там има някои въпросителни около улицата, която също цялостно се асфалтира, плюс подмяната на водопровод. Минахме в най-проблемните части на Подгорски район. Там, където наистина има нужда и сигнализиране, но не забравяйте, че една немалка част оставаме за града заради ВИК аварии. Ние сме с стара инфраструктура, ВИК инфраструктура. Така че всеки път, като има авария, изчаква се, виждате, за разлика от минали години, че ежегодно се изкърпват ВИК авариите, които са най-големия проблем всъщност. Те са най-големите язви, но факт е, че живеем с стара ВИК инфраструктура. И затова практиката навсякъде, по малките населени места, както и в града, не сме благоустроили улица, независимо бетониране и асфалтиране, без да има сменена подземна инфраструктура.
Пак ви връщам към селата. Преди около 10 дни кмета на село Яворница каза пред нашата камера, че отчита нулева година по отношение на инвестиции в селото и що се отнася до пътната инфраструктура, че просто е забравено село Яворница. Моето уважение към колегата. Човек трябва да бъде, нали, амбициозен, но трябва да бъде и реалист. Не може в Подгорски район, където правиш инфраструктура, ние и държава, нали, сме насочили толкова усилия, пак повтарям, водопроводи, тротуари, настилка, сме там минава сумата над 20 милиона за тази пътна артерия, която е инвестиция, която следващите 50 години няма да никой да се занимава. Ще знаем, че тези основни артерия е благоустроена. Нали, да казваш, че за тези села не е направено нищо, не го приемам. Съжалявам много. Но и трябва да бъдем реалисти, защото когато се направи в Подгорски на този път, затова, ако забелязвате, средствата се насочват към Полски район, средствата се насочват и към Кулско-Марикосненски район. Кметът Димитър Бръчков допълни, че целогодишно, където има необходимост в селата, се реагира поспешно, що се отнася до проблемите с инфраструктурата. Това са дейности, които са извън капиталовия списък, но не отпадат. По негова информация е започнал и процесът за отпушване на отводнителни и канализационни шахти като подготовка за есенно-зимния сезон. Ще бъдат почистени със специализирана техника 30 напречни отводнителни решетки и 60 единични. Увеличава се търсенето на недвижими имоти през последно време. Според брокерите, основната причина е страхът на хората от нарастващата инфлация. Все по-голям интерес се отчита към къщи в по-малките населени места. От началото на пандемията COVID-19 значително се е увеличило търсенето именно на такива имоти. По темата допълва Майя Алексова. Остава силен интересът към недвижимите имоти, който от началото на пандемията значително се покачва. Повечето купувачи са местни, но има и значително количество външни купувачи от по-голямите градове в страната, които желаят да имат и къща в по-малко населено място, каквото е град Сандански. По темата разговаряхме с Вера Филчева. Забелязва се активизиране на пазара на недвижими имоти в момента и в Сандански, не само както бяха тенденциите в столицата. Може би това е провокирано от информацията и така тиражирането на слухове по медиите за настъпващата инфлация. Също така забелязвам и според мен неоснователно повишение на цените на вече построени имоти, не ново строителство, като изхождам от това, че и самите собственици продавачи също се надяват, че при така очакваната инфлация могат да постигнат по-добри резултати при продажби на недвижими имоти. Драстично ли е повишението на цените? Постепенно е, постепенно, но смятам, че ще стигне високи нива. Очаквам повишение до края на годината с поне 20% на цените в нашия район. Какво се търси тук в Сандански предимно? Пазарът и интересът на купувачите се измени, провокиран от пандемията през последните две години. Търсят се еднофамилни къщи, търсят се апартаменти, които са в сгради с по-малко етажи, с оглед на това, че доста хора имат възможността вече да работят от къщи и биха искали да се възползват от това, което предлага малкия град, т.е. спокойствие, по-чист въздух, без трафик и без стоене по спирките. През летния сезон какво беше търсенето на недвижими имоти? Каква е равносметката всъщност от летния сезон? През летния сезон, поне аз в моят офис забелязах търсене на имоти под найем. Доста отдавна не бяхме имали интерес от кандидат-наематели за наймането на жилища, преди ми говоря. Търговски площи и промишлени терени се търсят много слабо. Какви са наймите? Ориентировъчна цена, говорим. На жилищни площи имате предвид? Да. Стандартен двустаен апартамент се отдава под найем при същите условия, както било и преди пандемията, между 300 и 400 лева на месец. А за какъв период е обикновено нает такъв апартамент? Така? Минимум за 6 месеца се търсят. Да, минимум за 6 месеца, като след това съответно и продължават наймните взаимоотношения между наематели и наймодатели.
Това, което Вера Филчева отбелязва още е, че търсене на имоти има, но няма строителство на такива. Цените на строителните материали се увеличават и това е стопирало много проекти, но пък се и наблюдава интерес към закупуването на земеделски земи. Интересът към закупуването на имоти и земи е изцяло от българи. Провериха търговски обекти на територията на община Сандански по линия на акция за противодействие разпространението на стоки без съгласието на притежателя на изключителното право върху тях. Ето и още. На 30 септември 2021 година в Сандански се е провела полицейска операция по противодействие разпространението на стоки без съгласието на притежателя на изключителното право върху тях. В хода на операцията от полицейските служители на районно управление Сандански са проверени търговски обекти, предлагащи облекла в централната част на града. В магазин за облекла на улица Македония са били установени общо 51 броя артикули, предимно бузи и тениски, носещи за пазени търговски марки в нарушение на закона. В друг магазин на улица Пирин са открити 23 броя мъжки бузи и свитчери. На улица Македония, отново в търговски обект в Сандански, са били изложени за продажба общо 123 броя артикули. В магазин за облекло на същата улица са открити още 179 броя различни артикули и 322 броя дрехи. В магазин за продажба на дрехи на улица Петър Сарафов в Сандански полицейските служители са открили общо 383 броя различни мъжки и дамски облекла, изложени за продан. Полицейските служители от районно управление Сандански са образували общо 5 досъдебни производства за престъпления по член 172б, алинея 1 от наказателния кодекс и 2 заявителни материала. За проведената операция и образуваните производства е уведомена прокуратурата в Сандански. С мотив на изрядна документация, Централната избирателна комисия отказа регистрацията на партия Гражданска платформа Българско лято за участие в насрочените за 14 ноември избори за народни представители. Политическата сила не е приложила към заявлението си удостоверение за актуална банкова сметка. Развръзката към този момент, коментар на областният координатор на партия Гражданска платформа Българско лято Константин Качулев. Тенденция, при това с една очертана последователност, прочита в ситуацията с отказа да бъде регистрирана партия Гражданска платформа Българско лято, областният координатор за Благоевградския регион Константин Качулев. Ден след решението на избирателната комисия, той направи коментар в ефира на телевизия Запад. Ами вече обмислиме други различни варианти как може Българско лято да участва на изборите. Ще има ли такава възможност? Ами да, както виждате, ние първия път тази година, която е така академична за правене на избори, имахме възможност да участваме с друга формация, хора и политики, идеологията на Българско лято да бъде представена чрез друга формация. Все пак Българско лято има много приятели, така че ние обсъждаме такива варианти. Господин Качулев, мотива на ЦИК е липсващо към документацията, удостоверение за актуална банкова сметка. Българско лято участва не за първи път в изборите. Защо пропуснахте този момент? Кой момент? За банковата сметка. С решение 441 на Министерски съвет Българско лято беше включено, изкуствено беше включено в един списък на българската държава, който ограничаваше всякакви търговски отношения на държавните институции с обектите в списъка. Той беше разпространен и министър Асен Василев разшири списъка, като включи и Българско лято в заповедта търговски банки да не общуват с тези субекти. Така че тук имаме една двойна атака и подготовка за елиминиране на политически противник още преди започване на истинската надпревара. На нас беше ясно, търговските банки, след като на тях им е забранено държавата да контактуват, така да кажа, образно с нас, тогава възникна този казус, сметката, която имахме в една от търговските банки, тя да бъде блокирана. Ние нямаме известие, че тази сметка тя е закрита, което означава, че ние имаме актуална банкова сметка, но пък търговската банка отказва да издаде удостоверение. Нали, тук всячески се опитват да спрат тенденциозно частни обекти. Тенденция, да. Продължаваме да следим темата.
В Сандански вече има втори клуб по художествена гимнастика. Още в хода на първата тренировка момичетата са били очаровани от красотата на този спорт. По идея на родители в община Сандански се сформира клуб по художествена гимнастика. Тренировките ще бъдат водени от Джорджия Попова, която от 9 години се занимава с треньорска дейност. Ето и какво каза самата тя за клуба пред нашата камера. Казва се спортен клуб Гранд Сандански и всъщност имахме идеята да се сформира още миналата година, но COVID ни попречи да стартираме. Малко се забавихме и затова вчера ни беше първата тренировка. Как премина тя? Колко дечица дойдоха? Направихме две групи. В едната бяха 17, в другата 15. Беше малко по-трудничко. Все пак те са нови дечица. Запознахме се тъпърва с тях. Приехаме добре и се радвам много за тях. Вие сте треньор по художествена гимнастика. Какво им показахте вчера на децата? Ми показах им основните неща в художествената гимнастика, позиции, на ръцете, на краката, как се стои и всичките тези неща. Предвид това, че децата в днешно време са така доста заинтересовани от телефоните и не прекарват много време в спортни дейности, кажете ни как ще успеете да задържите вниманието им? Всеки път с различни тренировки, интересни. Не знам, просто доста деца от тях използват, както казахте вие, телефоните и се надявам спорт да ги накара по-малко да седят и пред компютъра, също и пред телефоните. Вчера на тренировката бяха ли ентусиазирани? Да, как питахаме дали могат да играят с топки, с обръчи, с въжета, с всичко, малки деца са, гледат, попитахаме, един от въпросите беше, ние ще станем ли като златните момичета? А имате ли амбицията да ги направите като златните момичета? Разбира се, ако има желание, има и начин. В клуба тренират от 3 до 11 годишни момичета. Тренировките се провеждат два пъти седмично в спортната зала на община Сандански. Записването за клуба продължава и всяко момиче, което желае да развива себе си в изяществото и красотата на този спорт, може да го направи, като се запише в клуба. Днес е Световният ден на музиката. Поздравяваме всички хора, които се занимават с това изключително вдъхновяващо изкуство. Продължавайте и бъдете. Ефирен поздрав в следващите минути по повод Световният ден на музиката от четвъртокласници на Средно училище Никола Въпцаров в град Петрич. Учениците на Донка Колева и Зорка Манастърлиева от Средно училище Никола Въпцаров, които преди месеци изпяха сърцато песен за Ванга пред храма на пророчицата, днес ни завладяват с ново изпълнение по повод Световния ден на музиката. Избраната песен «Пирински орли» е посветена на героите, свързани с освобождението на Пиринския край. С нея се разказва за славно дело и история. Така децата освен, че пеят и учат. През този месец всички общини в Благоевградско честват именно годишнини от освобождението. Идеята на учителките е да се възпитава отношение и вкус към музикалното изкуство още от ранна възраст. Бяха с мала дядо, разказваше ми ти за Песента, която представиха днес учениците от 4-ти В клас, е по аранжимент на композитора Светослав Лобушки. Текст и музика Ели Кордева. Изпълнява я Валентин Велчев. Разучавана е в часовете по музика. Днес църквата отбелязва покров на Пресвета Богородица. Този ден бил обявен за празник на Божията майка, на който вярващите изказвали своята огромна признателност за безкрайната милост на Пресвета Богородица и за закрилата, която дава. На 1 октомври църквата почита православния празник Покров Богородичен. В традицията на църквата Покров се свързва с явяването на Света Богородица в църквата в Валхерна през 10 век. Освен този празник, църквата отбелязва и още три празника, с които е свързан днешния ден. Днешният празник е празник на св. Апостол Анани.
на Свети Роман Сладкопевец, на Свети Йоан Кукузел и накрая, привнесен през 20 век, е празника на покров на Света Богородица. Той не е така наш същностен празник. Той е, когато идват руснаците през 20-те години, идват и те го носят и нашите така за, нали, благочестиво така намерение го възприемат да служат на тех и то не е лошо да се служи на Света Богородица. Света Богородица покрива уния, които са верни, уния, които са в църквата, а отвън, които някой покрива и тех, но трябва да я разберат. Нищо без акъл не става. Нищо, трябва да има акъл, който да разбере всеко Божие благодеяние. И ние сме радостни, път, че тия хора докараха този празник, пак и пак на Майка Божия да се насладим на нейната прегръдка. Не е само молитва. Църквата е прегръдка. Молитвата е нещо, което не го разбира съвременен човек. Мисли, че като застане и прочете 11-те молитви, които това е четене. Молитвата е един разговор на тебе с Бога. Молитвата е и така молба да отвори това, да те прегърнат. Прегръдка, живеем в прегръдка. В църквата Свети Великомъченик Георги Победоносец, град Сандански, днес бе отслужена и тържествена света литургия, на която хората от града бяха дошли да запалят свещ и да се помолят за здраве. Остана да ви запознаем и с прогнозата на синоптиците за времето, което се очаква над страната ни през следващите 4 дни. В събота минималните температури ще бъдат от 3 до 8 градуса. В Западна България на места ще се образуват слаби слани. През деня, утре над по-голямата част от страната ще бъде слънчево. Повече облаци ще има над Югоизточна България. Дневните температури ще бъдат от 15 до 20 градуса, ще духа слаб вятър от изток. В неделния ден минималните температури ще останат без промяна, от около 3 до 8 градуса сутринта. Остава вероятността за слаби слани и кратки утринни мъгли. През деня ще бъде слънчево и температурите слабо ще се повишат до стойности от 17 до 22 градуса. Повече облаци се очаква да има в източните райони. В понеделник минималните температури ще бъдат от 4 до 10 градуса, а дневните от 19 до 23 градуса. Облачността над Северна и Източна България ще се увеличи, но ще бъде средна и висока. Ще остане без валежи. Предимно слънчево ще бъде и във вторник. Температурите ще останат без съществена промяна. Това беше по-важното с дата 1 октомври. Екипът ни ви пожелава приятни почивни дни. Ние продължаваме да следим събитията в развитие, а с още новини от Петрич и Сандански ще се видим отново в понеделник.